По инициатива на македонските българи, живеещи в България и на родолюбци от Благоевград, беше открит паметник на Иван Михайлов. Последният голям вожд на революционната организация ВМРО. Онази организация, която държеше в страх и трепет всички врагове на българщината, която платеше Османската империя, атакуваше Югославското кралство и Гръцкото кралство. Онази славна организация ВМРО, от чиято дума зависеше и българската външна политика. Днес Иван Михайлов в България е национален герой. Той е национален герой и патриот за всички онези българи в Македония, които тачат неговото дело. Но за скопските власти Иван Михайлов е забранено име. Миналата година със закон македонският парламент забрани използването на името на Иван Михайлов. И ето го парадокса. Тези, които твърдат, че искат да бъдат част от Европа, това македонско правителство, което твърди, че ще изгражда и изгражда демокрация, отрича един европеец, отрича един антикомунист, забранява го със закон, а все още държи на герба си и на знамето петолъчката на Тито. В цяла Македония усеяна с бюстове и паметници на Тито, улици и площади. Въпреки властите в Скопие, Иван Михайлов ще продължи да бъде в сърцата и в душите на всички онези българи от двете страни на изкуствената граница, която днес разделя България и Македония.